Buongiorno a tutti! Как сте? Надявам се вие да сте добре. В днешното видео ще гледате влог от Наполи! La città della pizza, il mare, il sole, la dolce vita. Така че днес ще ви заведа в Неапол. Така, гайс, чакаме си полета. На гейт сме и ще правим масаж. И мама срещу мен. С бага ми кажи здрасти. Багажите и чакаме. Още колко време? 1 минута ми остава на мен. Така, пристигнахме. Отидохме до... Вече сме в Неапол. Да. И сега търсиме табелка на мама името. Отиваме към нашата квартира. Ще намерим къщата първо, да видим къде Какво се намира около нас. се намира около нас. Така, хора, пристигнахме в нашата квартира. Аз съм в хола. Имаме маса, балкон, там в другата спалня, телевизор посред на нищото, кухня, баня и тераса. Намерихме си по една 4-листна детелина. И аз и тя. Да, Късмета ни е в Италия. Изглежда, че късметът ни е в Италия. Буквално 2 минути по-късно да ви се изфукам, намерих си втора. Деня ни започна много подобаващо. Да си купиме билети. След като дадохме 170 евро за ферибот отиване и връщане от Наполи до Капри. За 3. И билетите въобще не ни се разпечатаха, нито дойдоха по имейла. Нито нищо. И добре, че чакахме, 5 минути по-късно, то уж отваря в 8:30, сега е 7:50. И те дойдоха и излязоха, добре, че тя каза да чакаме. И дойдоха и имаме билети, така че това е важното, имаме билети. Така, хора, аз се преоблякох. Не мога да се потапя и не мисля и да се потапям, но... Хора, 7-я ден е последен. Сега завършвам видеото. Днеска не правихме нищо особено. Ще вечеряме тук някъде в квартала. И утре рано сутринта ни е полета. Но надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайк, subscribe и ще се видим в следващото видео.